Шофьор от столичния градски транспорт пострада след като беше нападнат от две пияни момичета. Едното от тях хвърли паве по автобус 94. Мъжът Совало е леко ранен и след преглед във Военно-медицинската академия е освободен за домашно лечение. Нападателките са задържани в 7-мо районно управление в столицата. Двете добре почерпани момичета се качили в автобуса и започнали да дразнят останалите пътници вътре. Шофьорът им направил забележка, но безредиците продължили до Зимния дворец, където е последната спирка на автобуса. Там добре почерпаните момичета решили да отмъстят на водача. Видях, че се ритат по автобуса, че един от колегите извика полиция. Видимо, не бяха добре. Видимо, и пияни, може би. Едно от момичетата намерило паве и го хвърлило по страничното стъкло на автобуса. Човека беше пострадал, имаше кръв по него, по главата му. Сега вече не съм видял, защото той беше полицай, разни други линейки дойдоха. Нападателките са заловени от колеги на шофьора и предадени на полицията. Очевидци твърдят, че жените също са ранени. Беше с май с счупен нос, беше разкаровена, докато другото беше с по-малки поражения. Но точно каква е ситуацията и какво се е случило, с подробности не мога да кажа. 19-годишната девойка, която е хвърлила павето, остава в ареста за 24 часа. От полицията съобщиха, че и друг път е задържана за хулигански прояви.